Казват, че малкият бизнес е гръбнакът на икономиката, защото създава заетост и доходи в най-големи мащаби. С малък бизнес спестяванията на хората влизат в по-смислена употреба от трупане на лихви в банките. Малкият бизнес кара хората да се движат, да са предприемчиви, но най-важното – той ги прави независими. Фирмата на Асен Долев е специализирана в производството на безалкохолни напитки и трапезна вода, изцяло собствена продукция, която се отличава с високо качество, богато видово разнообразие и конкурентни цени. Стартира бизнеса си преди години като семейно начинание и сега с усмивка си спомня този момент. Занимаваме се с производство от 1991 година и тогава започнахме при домашни условия в гараж, който беше издържан с тримивки, фаянсови плочки, мозайка, нямаше такива гаражи по това време. Там започнахме да работим, но за много бързо стана тясен гараж, излезнахме на по-голямо помещение под наем. След това и там стана тясно и наехме цех в Кричим с поточна линия от Наркопа, който беше оборудван за производство на безалкохолни напитки. И така продължихме и там, като стана тясно, вече си построихме този завод в Йоаким Груево. Асен Долев споделя, че в началото на 90-те години бизнесът е бил начин на търговия. Свързва трудностите с несигурните времена. Новото и постоянно променящо се законодателство е било най-трудното, към което бизнеса се е адаптирал. С какви проблеми се сблъскахте в началото и как те се трансформираха във времето? Първите проблеми бяха, че ние не знаехме как се произвеждат безалкохолни напитки и се учихме в движение. Но във времето се научихме на всичко. Създадох екип, на който сега разчитаме. С помощта на моя екип решаваме всички проблеми успешно и бързо. През изминалите години кълновете на малкия и среден бизнес неведнъж са потъпквани. С безконтролна инфлация, банков крах и валутен срив. И въпреки, че днес в бизнеса има ясни правила и данъчни закони, предприемачът е категоричен, че за икономическата система, в която живеем днес, малкият бизнес е просто прекалено дребен. Малко фирми могат да се похвалят с 20-годишна история. На какво се дължи вашия успех? Може би на предишната работа, която сте вършил? Може би да. Преди да започна да произвеждам безалкохолни, работих като барман в Санкт-Петербург и оттам имах умение така да правя коктейли. Бях свикнал с вкуса на хората, какво обичат и мисля, че това много ми помогна след това. В началото аз бях и технолог и всичко правих, и сиропи, и работих. И се стараех вкуса да бъде добър, да се харесва на хората. Може би това ми е помогнало. За Долев факторите за успех са енергията, знанията, находчивостта, бързата реакция, умението да се рискува и непоколебимата воля за успех на ръководния екип. Не на последно място споменава и готовността да жертваш личния си живот за фирмения успех. Лесни победи няма, поне в светлата част на бизнеса. Колко души работят сега за вас? Споменахте ми в началото, че сте били вие, вашата сестра и вашето семейство. Започнахме семейно с съпругата ми най-напред. После наех един служител, който и до днес работи. Между другото, той е сега производствен директор. В момента сме около, зимата сме 100 човека, лятото ставаме малко повече, 120-30. Сега сме около 115-20 човека. Икономическите кризи също са естествена, неделима част от развитието на световната икономика. Те са неизбежни и под различна форма циклично се повтарят, но и отминават. Освен това, в известен смисъл, те имат и оздравителен ефект. Спомагат да се откроят по-отчетливо някои деформации в баланса на общественото и фирмено развитие. Как вие лично усетихте кризата и с какво бизнесът ви се промени в това време? Преди кризата, аз откакто започнах от първия ден да работя в гаража, ние сме вървяли само напред и нагоре. Всяка година сме имали по-добри резултати, повече клиенти, повече обороти и така нататък. След като дойде кризата от преди 3 години, ние спряхме този възход за моята фирма. Даже имаше лек спад така, да кажем около 10-15% спад от върха, където бяхме стигнали. Но сега в момента вече сме на едно ниво и мисля, че имаме възможност да започнем пак възхода, който беше преди кризата. А виждате ли сигнали за излизане от тази криза? Специално за моята фирма, да. Но като цяло за държавата не съм сигурен, че скоро ще излезе държавата от кризата. Според статистиката, търговията с храни и напитки расте, въпреки кризата. Бизнеса на Асен Долев обаче отчита точно обратното.
Продажбите преди кризата бяха много добри. Сега хората не са платежоспособни и се ограничават. И аз мисля, че когато хората имат парички, те пазаруват много сериозно. Харесват продуктите, но точно в този момент ръст не виждам така да има на потреблението на напитки и на храни. През изтеглите 20 години вкусът на българина също се е променил. Долев е категоричен, че темповете, с които се развива неговия бизнес, следват вкусовите предпочитания на потребителите. Българът е свикнал с лимонадата. Това е най-масовия продукт, който ние произвеждаме. Освен лимонадата, тя е номер едно, но върви и портокал, кола, етър, сайдер, също типични български продукти. Новите неща, които навлизат, това са енергийните напитки и студените чайове. Това са неща, които ги нямаше на времето, но сега са модерни и се консумират, особено чая. Значи там спокойно би казал, че това е напитката, която има така ръст, има и то голям ръст. От година на година все повече навлиза в ежедневието и хората консумират все повече. С навлизането на големи чужди търговски вериги, икономическата среда се променя. За бизнеса това означава по-силна конкуренция и всички последствия от нея. За партньорите означава все по-голямо нарушаване на баланса на силите. За производителите – допълнителни поръчки. В момента заводът на Долев произвежда марки за Метро и Kaufland. Идеята за нас е добре, защото има големи обеми, макар и при по-малка печалба. Там маржа е свит, защото веригите искат на много ниска цена да се продава, но и това е явно бъдещето. Големите вериги вземат предвес над малките, продават все повече и повече, малките магазинчета затварят и ние ще разчитаме на веригите с тяхни марки и с нашите собствени. Ползата от това е, че клиентите имат по-голям избор и достъп до повече възможности. И въпреки това, съветът му към потребителите е: бих ги посъветвал да предпочитат не марката на веригата, а една собствена марка на производителя. Защото той в нея влага повече старание, желание, по-скъпи материали, там може да си позволи. И основното е цената. Колкото е по-евтин продукта, значи по-скъп е по-качествен. Аз поне така разсъждавам. Бизнесът и държавното управление са като скачени съдове. Без мъдра и отговорна политика на държавата, бизнесът не може да се развива. Това трябва да се разбере добре от всеки управленец на неговото си ниво. Рязко сменяме темата. Интересуват ли се политиците от проблемите на бизнеса? Да, много се интересуват, когато е в предизборна кампания. Докато минат изборите, се интересуват. След това вече забравят. Кои са златните правила за успешни продажби във вашия бизнес? Златни правила трябва да има съотношение цена и качество. Това е основното. Не може един продукт да е, колкото и да е хубав, ако е много скъп, той не върви. Значи трябва да бъде нещо средно. Също така трябва да има екип, който да го предлага продукта, да се рекламира. Мястото на рекламата във времена на криза? Значи не може без реклама. Независимо криза или не криза, трябва да се рекламира продукта. Предизвикателствата пред вас като човек и като бизнесмен? Предизвикателства винаги е имало. Стараем се сега да подпомагаме различни спортове, като баскетбол, тук помагаме на Академик Пловдив, на футболни клубове в Стамболийски, Ботев Пловдив. Също така има един нов спорт, ММА, там също подпомагаме. И по този начин хем си правим реклама, хем подпомагаме спорта, защото съм любител на спорта и трябва младите хора да се учат на спорт. Кой е най-големият ви успех до сега? Най-големият ми успех е това, че съм успял в бизнеса и съм създал този завод и имам прекрасно семейство, с което се разбираме. Ако вярваме на умните хора, България няма шанс да не се нормализира и да даде повече пространство на находчивия и предприемчив човек.